хора, които ни подкрепят за това, че са зад нас, за това, че ни вярват, за това, че не са ни предали, на журналистите, които станаха от началото до край при нас, основно за Сашо Дико визирам. Надявам се, виждате малко по малко нещата действително излизат, истината ще излезне, много е трудно. Виждате, че и прокуратура, и апелативен съд, и много силни хора са също нас, но истината ще излезе. Днес имаме втори разпит на господин Вагнер с допълнителни подробности. Няма да дойде. Той е в чужбина и няма да дойде на днешното заседание, така ни информираха адвокатите. Така че, вероятно, след почивката му на някое следващо заседание ще дойде. Мен е силно притеснено, но се надявам да спазят домашния арест, защото ако ни върнат, няма да сме на равен старт с прокуратурата. Прокуратурата от една година общо взето се подготвя срещу нас и делото ни. Ние нямаме равен старт на страните. По закон трябва да има равен старт на страните. Това ще означава, че беззаконие пак ще се няма да се спазят законите. Ние често ходиме на лекари да ви кажат, тъй като не сме добре, така че 50 на 50 подготвяме се и се лекуваме едновременно. Давай.